Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Съвсем наскоро в Република Северна Македония се проведоха парламентарни и президентски избори. И двата вота бяха спечелени от партията ВМРО-ДПМН. В тази връзка мой гост днес е историка Кирил Илиев. Добър вечер. Добър вечер. Какво следва от тези изборни резултати, господин Илиев? Какво очаквате да се случи първо в самата Република Северна Македония? ВМРО-ДПМН с голям шанс да създадат кабинет, но все пак можем ли да сме сигурни, че това ще се случи? Нещата наистина клонят към това да се състави правителство с помощта на някои от по-малките партии. Албанските ли? Не само на албанските, има една нова политическа партия, която се появи. Тя е водена от Максим Димитриевски, коалиция ЗНАМ, която има 6 депутата. В Македония са нужни от 120 депутата, 61. Да. Това е мнозинството. А 59 са тези, които са спечелени от ВМРО-ДПМН. 58, ако трябва да сме пунктуални по така финални данни. Всъщност най-вероятно те ще получат помощ от една по-малката албанска коалиция, която влезе в Лен с 13 депутата. Мисля, че доколкото така се ориентирам в преговорния процес, нещата са доста напреднали. Вчера Християн Мицкоски, лидера на ВМРО-ДПМН, излезе с една позиция в социалните мрежи, която беше с доста така обтекаеми послания, което ме навява на мисълта, че така избягва да конкретизира, за да бъдат по-лесни преговорите, които към момента се водят. От албанска страна тази коалиция, която споменах в Лен, така даде заявка, че е готова да участва в формирането на правителство, като отчетоха наистина като голям резултат факта, че те ще могат да изместят от управлението другата по-голяма албанска партия, ДУИ, като това наистина е успех за тях. Сега, има ли някаква обвързаност, тъй като е известно, че от доста време управление в Северна Македония няма как да има без подкрепа на някои от албанските партии. Има ли установени, така да се каже, съюзи, така че определена албанска партия винаги да е, когато е необходимо, разбира се, съюзник на ВМРО-ДПМН, а друга на социал-демократите? Тези съюзи са, както казахте, са доста гъвкави и не особено устойчиви през времето, т.е. разменят се ролите като цяло, не са особено статични. Тази динамика аз си обяснявам с факта, че в Македония така на приливи и отливи се засилва етническото напрежение и се намаля. Много, особено преди избори, това се прави. До някъде може да се каже, че са и доста пресни спомените от въоръжения конфликт от 2001 година. Държа да подчертая, че лидера на партия ДУИ Али Ахмети беше един от командирите на военните части УЧК, които воюваха тогава в Македония. С други думи, тази коалиция и така тесни преговори между ДУИ и ВМРО-ДПМН са много трудни, тъй като знаете, че ВМРО-ДПМН традиционно е партията, която много заляга на патриотичната, дори бих казал националистическата риторика. И един такъв съюз е много-много трудно постижим, още повече, че в момента в ВМРО-ДПМН има една по-малка фракция, която е на съюза на офицерите от герои от този въоръжен конфликт и такива по-широки, по-мащабни коалиции с албански партии наистина са едно предизвикателство. Добре, нека сега да видим един видеоматериал, който е свързан с изборите в Република Северна Македония. Веднага след това ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас. Лидерът на ВМРО-ДПМН Християн Мицкоски определи спечелените избори като историческа победа за народа и държавата. Партията му ще разполага с 59 мандата от 120 в парламента на страната. Едва 19 ще бъдат мандатите на доскоро управлявалия Социал-демократически съюз. Лидерът на социал-демократите и бивш премиер Димитър Ковачевски призна загубата и я определи като тежък удар за неговата партия, в която по думите му трябва да се проведе цялостна реформа.
Досегашният президент Стево Пендаровски също призна загубата. За първи път Северна Македония ще има жена за държавен глава. Това е Гордана Силяновска-Давкова, която е подкрепена от ВМРО ДПМН. На балотяжа тя събра 65% от вота или около два пъти повече от Пендаровски. Право на глас на изборите имаха над 1 милион и 800 хиляди граждани, вписани в избирателните списъци. ВМРО ДПМН вероятно ще трябва да сформира коалиция с по-малки партньори, за да си осигури необходимото мнозинство в парламента. Очаква се обсъжданията да се проведат в следващите дни. Основният въпрос пред анализаторите в момента е какво ще се случи с евроинтеграцията на Северна Македония и с отношенията с съседните страни България и Гърция. Правим малки корекции по отношение на мандатите. 58 са те за ВМРО ДПМН, 18 за Социал-демократическия съюз и една от албанските партии, ДУИ, изпреварва всъщност социал-демократите. Тя ще има 19 представителя в македонския парламент. Това, мисля, че се случва за първи път в историята на Северна Македония. В този смисъл, може ли то да бъде повод да разглеждаме политическата ситуация, която има сега като качествено нова? Наистина е нова, защото такава първо смазваща победа на ВМРО ДПМН над основния опонент СДСМ, аз не си спомням да е имало. Надявам се, че не греша. Освен това, наистина минаването на второ място на албанска политическа партия е нещо, което е без аналог в така не особено дълбоката политическа история на Република Северна Македония. Разбира се, това са детайли, като по-големият въпрос е от тук насетне какво ще прави Република Северна Македония по отношение на своята европейска интеграция, тъй като за съжаление... Хващаме се за това, с което видеото завърши. Да, за съжаление, ясни, категорични послания липсваха както и от лидера на ВМРО ДПМН Мицкоски, така и от новият президент на Република Северна Македония, госпожа Гордана Силяновска. Може би така ВМРО ДПМН, или поне може би трябва да кажа, надявам се да не се отклони от наистина европейския път на тази държава, както много от анализаторите подставят под въпрос. Разбира се, това много трудно ще се осъществи, ако се тръгне по пътя на конфронтация както с Гърция, така и с България. Точно, това е въпроса, такива са заявките, които идват на този етап. Може би, за да можем да оформим някакви хипотези по отношение на това как ще се движи към Европа, Северна Македония, тук нататък, би следвало да съждаваме върху това към какви отношения тя ще се стреми с България и с Гърция. Разбира се, трудно е да вадим изводи от това, което чухме преди изборите, тъй като, както добре знаем, най-много се лъже преди избори и след лов. Да. Много силни послания направиха политическите фактори в Република Северна Македония по отношение на България. Надявам се те да не бъдат осъществени на дело, тъй като така много едни перфидни манипулации се правяха, че едва ли не общо европейското предложение, което ние наричаме френско, тъй като беше изготвено, когато Франция така имаше мандат, всъщност се поставя под съмнение като задължително за изпълнение и за реализиране от страна на политическия елит на ВМРО ДПМН. Нещо, което е дълбоко невярно, да. И ще се окаже наистина един препани камък пред Република Северна Македония. Разбира се, те много така хитро, много умело се опитват да пренасят проблема от Скопие към София и към Атина, казвайки, че едва ли не така враждебни държави на Балканите са проблема, всъщност проблема са самите те и нежеланието да се придържат към това, което са поели като политически ангажименти и наследили от СДСМ. Наистина ще е много интересно тук насетне да видим дали така този ултранационалистически път, риторика, послания ще бъдат приведени в изпълнение или пък въпреки всичко ще се потърси някакъв по-конструктивен диалог, тъй като ако трябва да сме честни, през последните години се уморихме от това да говорим доколко се е повишило напрежението между двете държави. Обективно,
няма нужда и няма необходимост, която да налага да има такова напрежение, но все пак то съществува. Факта, че албанска партия излязла на второ място, означава ли това, че ролята на албанския фактор в Северна Македония се увеличава? Ами, знаете ли, в Македония има една такава поговорка, мирна река брег рони, т.е. бавната река, която полека-лека рони брега. Такъв е и случая с албанците и албанската политическа класа в Република Северна Македония, която много бавно, но за сметка на това много систематично и последователно успява да реализира целите, които си е поставила вътре на терен. Разбира се, че нейната тежест се повишава, тъй като до някъде се повишило и процентното съотношение между различните етнически групи в Република Северна Македония. Не толкова много, колкото казваха някои анализатори на процесите там, че едва ли не около 40% са вече, но достатъчно много, за да бъдат фактор, който е незаобиколим, да, както политически, така и медийно, обществено, всякак. Така че от албанците зависи много и в случая хубавото е, че тяхната европейска визия за тази държава е нещо, което по-ясно подлежи е, на никакво съмнение. Добре, нека да поразсъждаваме, господин Илиев, по отношение на това, защо социал-демократите не просто загубиха изборите, а ги загубиха така катастрофално. Доколко това може да е причината в тяхната неустойчива комуникация, хайде така да го кажем, защото те хем държаха на европейската интеграция, на добросъседските отношения с България и с Гърция, но по отношение на България знаем, че дори от президента Стево Пендаровски имаше някои, меко казано, неприемливи изказвания. Точно така. Ами, освен тази, как да кажа, амбивалентна политика, която провеждаше СДСМ. Без ясна позиция. Точно така. Да. Сякаш се опитваха да балансират в едни отношения и с София, и с Белград, и с Атина. Хайде да припомним, че тъй като много често и с право ВМРО ДПМН е обвинявана за близка до Белград, но нека да припомним, че именно СДСМ беше политическата сила, която вкара Македония в проекта Отворени Балкани, заедно с Сърбия, където именно Сърбия е основният движещ локомотив. Така, другото име на така наречения сръбски свят ли? Ами, те имат доста допирни точки, да, като можем да кажем, че Отворените Балкани са нещо като неговата икономическа платформа или пък икономическото поле, на което се развива сръбския свят. Да. Така че нужно е да не забравяме, че именно СДСМ вкара Македония в това минно поле, бих казал. От друга страна, вътре самата партия се сблъска с огромно количество корупция, липса на реформи, огромно количество на така загуба на обществено доверие, именно на базирано на факта, че не успяха да изградат ясна платформа, как ще предвижат държавата от наистина пожелателни думи за започване на преговори до наистина отваряне на първа глава с Европейския съюз, с стартиране на преговори, като в случая сякаш Македония или политическата класа там се разкъса от желанието си да не бъде обвинявана в предателство на националните интереси вътре в Северна Македония и от това да изпълни това, което беше поела като ангажимент в договора за приятелство и добросъседство с България, пък и в френското предложение държа да подчертая, че към този момент нито една точка и от двата подписани договора не е изпълнена. Ако предположим, че все пак някакъв регрес по отношение на пътя на Северна Македония ще има, трудно бихме могли да правим анализ, който не включва подобно предположение, но все пак, доколко този регрес ще се развие, ще бъде ли той ограничен или по-скоро отново пътя към времената на Груевски? Знаете ли, ако се опитаме да погледнем малко по-глобално и така с по-широк поглед към Западните Балкани, смятам, че следващите няколко месеци, пък и години, много мощно ще се засилят така тези центробежни сили, които върлуват в социални мрежи и така други приложения за контакт. Мисля, че пропагандната война набира много мощни сили тук на Балканите.
Само преди няколко седмици в Република Сръбска на гости на Милорад Додик беше Николай Патрушев, секретаря за, да, на Съвета за сигурност в Русия. Той говори с Милорад Додик, естествено охрабри го за някои после така доста крайни негови изказвания по отношение на Република Сръбска, но веднага след това се появиха едни информации, че един много голям и популярен руски телеграм канал, който е бил награждаван от Владимир Путин за заслуги спрямо войната в Украйна. Не му казвам името, за да не е така. Да, аз мисля, че сещам за какво става въпрос, но наистина не е излишно. Този телеграм канал беше организирал нещо като медийно училище за политици, журналисти, студенти, дипломати, общественици в Република Сръбска, като идеята, целта на този телеграм канал е да, така да се каже, да ги посвети в майсторството на създаването, фабрикуването на фалшиви новини, да, и пропагандни материали, като предполагам, че именно там Баня Лука ще бъде центъра за създаване, за разпространение на невярна информация, която да залива държавите от бивша Югославия. В това число трябва да кажем и Скопие, което по някакъв начин подозирам, че допълнително ще фрагментира така или иначе накъсаното обществено пространство мнение в Република Северна Македония. Надявам се да си дават сметка за това предизвикателство там. Сега правим кратко прекъсване, господин Илиев, след което се връщам в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме разговор в студиото с историка Кирил Илиев. Няколко думи за руската война в Украина, господин Илиев, във втората част на предаването. Има някаква динамика на фронта, тя не е голяма, но все пак в момента, като че ли инициативата в по-голяма степен е в руската армия. Вие как виждате нещата? Действително, към момента се водят по-скоро позиционни боеве. Сега, вчера излезе едно доста така красноречиво интервю с генерал Бен Ходжис, който даде една много силна заявка, но така между редовете се четеше и едно доста притеснително послание. Той определи ситуацията в Украина с една дума – критична, и каза, че така сериозната част от военната помощ, която се очаква да пристигне в Украина по отношение на това, което беше гласувано в САЩ, трябва да стане в края на лятото. Виждаме, че към момента има една голяма мощна концентрация на усилия от руска страна да пробият в Часов Яр, както и буквално така, идвайки насам в студиото, успях да прочета една информация от Института за изследване на войната, че Русия се опитва да концентрира сили и енергия към Харков. Да, опитват се да вземат отново онази част от Харковска област, която украинската армия преди, може би, повече от година вече освободи. Точно така. Тя беше паднала, естествено, мисля, че в първите дни на войната, тъй като е на самата граница с Руската федерация. С други думи, имаме няколко месеца, които ще бъдат критични по отношение на това колко Русия може да напредне, докато се очаква голямата военна помощ да пристигне за Украина. Разбира се, изказването на генерал Ходжис е интересно, тъй като той казва, че в случай на по-голяма руска победа, Полша ще вземе отношение по отношение на Украина, а пък Румъния на Молдова. Това до голяма степен така пресича онези изказвания, които са разпространявани много умело от руски пропагандатори, че едва ли не Запада и Америка са се отказали от Украина и ще оставят на произвола на съдбата Русия да предреши и да реализира абсолютно всичките свои завоевателни планове. Като ако следим така знаците, които френският президент Еманюел Макрон дава в последните седмици,
мисля, че е съвършено ясно, е, че няма такова отказване. Няма такова отказване, плюс това все пак Еманюел Макрон е президент на Франция. Франция е ядрената сила на Европейския съюз, така да се каже. Така че ядрената сила на Европа, на континентална Европа. Така че да се правят прибързани такива заключения, че едва ли не Украйна ще приключи до края на лятото, е наистина доста лековато, но за сметка на това... Ето, такива заключения се правят от самото начало на войната. Даже ако наблюдаваме някаква промяна, тя по-скоро се разтяга във времето. Нали, сега ставаше дума за 3 дни в началото. 3 месеца, сега вече става 3 дума години, за 3 месеца, така нататък. Да, така. Разбира се, това е вярно. В случая обаче мисля, че тези послания са много важни и за хората в Украйна, тъй като най-ценното нещо, най-ценният актив, който имат те, именно техния висок боен дух и тяхната готовност за саможертва и за отбрана на отечеството им. Наистина, това, което казвате, наистина така си заслужава своя акцент, защото този боен дух не беше нарушен дори през тези 6 месеца, през които нямаше американска военна помощ, за военно-техническа помощ за Украйна. И като се има предвид какво точно се случваше, особено в долната камера на Конгреса, не беше и много сигурно, че ще стигне до такава. Абсолютно, държа да подчертая. Вижте къде е Авдеевка, която не падна толкова отдавна. Вижте къде е Часов Яр и каква е дистанцията между двата града. Това е, става въпрос, мисля, че за 10-15 км разстояние, които все още не са изминати, държа да подчертая. Действително, пак ще се повторя, най-важното, което имат украинците, е техния висок боен дух. Важни са ръцете, които държат автомат, и сърцето, което бие в гърдите. Така че подобни изказвания, според мен, имат за цел да спомогнат Украйна да запази своята готовност да отбранява наистина всеки метър от своята родина. И аз се надявам и вярвам, че те ще издържат. Сега, тъй като сте човек, който се интересува от ценности, то това стана ясно и за зрителите от разговора, който водим с вас тази вечер. Няма да не ви попитам, господин Илиев, и за... Не знам как да го определя, това беше някаква невъзможна ситуация. Става дума за бомбардировките по време на Великден. На самия християнски празник, православния Великден, руските бомбанировки по някои от украинските градове не спряха. Не съм изненадан. С особен цинизъм бяха бомбардирани и различни православни църкви през цялото продължение на войната от първия и ден. Така че посегателството над миряни по време на Великден наистина е просто така поредната позорна, срамна брошка, която Руската федерация си закача на ревера. Не знам, тъй като въпросът ви е адекватен, тъй като те много адекватно и много умело работят с тези, за съжаление, превърнати в пропагандни клишета за славянство, православие и така нататък. За какво славянство и православие става въпрос, когато дори и на Великден се бомбардира не само военно, но и цивилно население, тъй като имаше удари и по цивилни обекти. Добре, но това как се обяснява от гледна точка на самата религия, на самия канон, ако щете? Вие знаете, имаше няколко случая на поръсване със светена вода на ракети, на от тях, така се казва, и сатана дори. Руски свещеници. Тук е редно да се запитаме каква е позицията на Руската православна църква по отношение на този акт или къде е тази позиция. То позицията би трябвало да е ясна, след като това е акт на Руската православна църква. Говоря не само за бомбардировките, които се извършиха по време на Великден. Разбира се, много отдавна са преминати абсолютно всякакви морални граници и всякакви такива задръжки са снети от действие, което показва, че все пак колкото и да има недостиг на оборудване, на техника, дори на жива сила в Украйна, Русия не успява да се възползва, че дори и се налага по време на Великден да се извършват такива безобразни, брутални атаки. Делегитимирала ли се според вас православната църква в Русия?
Категорично, да. Московската патриаршия. Аз бих казал, че тя се делегитимизирала още преди войната, заради редица свои действия. Но това просто е поредното доказателство за факта, че в Русия сякаш няма разлика, няма секуларизация между официална власт и църковна власт. Да. Тъй като не виждаме абсолютно никакво разграничаване от позицията на официалната власт и на духовната. Тоест, за какво говорим всъщност? Това, как да го наречем? Може би удържавяване на православната църква в Русия? Ами, говорим за средновековие. Говорим за тъмно средновековие, където царят управлява и двете. Да. Да обърнем, защото не ни остава много време до края на тази вечер, предаване малко погледа си към Грузия и там интересни събития се случват, въпреки че въпросният закон, така наречен за чужди агенти, и там който изисква специална регистрация за всички организации, чието финансиране от чужбина в размер на повече от 20%, той беше гласуван на второ четене. Населението обаче в Грузия сякаш не приема това. И позицията му е съвсем стабилна, поне тези кадри, които виждаме в последните дни от Билиси, говорят точно това. Правят се, поне за мен, опити да се дестабилизират абсолютно всички точки, които по някакъв начин подлежат на подклаждане на напрежение. Такава и Република Сръбска, такава и Грузия, такава и Молдова. Приднестровието категорично. Към момента тези опити са безплодни. Mm-hmm. Като разбира се, аз съм сигурен, че те ще продължат. No. Надявам се, че и пак ще заостря вниманието, ще се обърне много повече така погледа към именно тези хибридни операции, които винаги предшестват навлизането на зелени човечета и на физическата сила. Тоест, предхожда първо някакво така по-голямо обществена манипулация. Пропаганда. Едва след това идват зелените човечета. Господин Илиев, благодаря, че бяхте гост. Тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Разбира се, продължаваме да ви каним и за напред. С удоволствие. Хубав вечер ви желая. Хубав вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерното издание на предаването Пресечна точка. Гледайте ни в сайта armymedia.bg, в YouTube канала на информационния център на Министерството на отбраната и в ефира на телевизия Видимо и невидимо. Приятна вечер.